втикни очи. Саме втикни очи. Защо? Не питай. Просто погледни ме. Помилвай ме и просто помълчи. И ако искаш, двама да мълчим. Защо? Не питай, ти ще разбереш. Загледай се в погледа ми влажен. Очите, ако можеш да четеш. Очите, вместо мене ще ти кажат. В тях блести сега една сълза, а твоят смях е птичка под небето. Ръцете ти са клонки на бреза, а аз живях без сини небеса, без пролет, без цъфнали надежди. Очите ти са капчици роса, в които небесата се оглеждат. Лицето ти е цялото в светлина, косите ти горят като житата. А в моите нощи нямаше луна. Зато и израснах блед сред тъмнината. Зато и протягам смръзнали ръце и жадно през очите ти надничам. През тях се вижда твоето сърце. И зато и тъй много те обичам.